правим кратко включване. Отново сме се качили на Селимица. От Перник до Селимица. Днес ще е доста интересно. Ще се опитаме да стигнем до Черни връх. Но ще се опитаме. Първо ще видим дали ще можем от Еделвайс да стигнем до Конярника. Мисля, че само за пешеходци. Но ще се тестваме с Electric Unicycle, нали ще го направим. Дали ще може да стигнем до там. До тук карахме с 20-30 км в час максимум да пестиме батерия. И сега продължаваме нагоре. Това беше кратко включване. После направо от Еделвайс хижата. Добре. Изкачихме стръмното. Обаче има проблем. И то е, че сме само на 68% батерия. Сега ще видим до къде ще стигнем. Не изглеждат много добре нещата. Това стръмно адски много батерия яде. Важното е, че после навръщане сигурно няма да вземе нито 1%. Но трябва да си менежираме нека си батерията, за да видим дали ще може да стигнем. Ето, стигнахме до последното място да видим. Първо да ще може да се скачаме до Конярника. То надолу са само пътеки за пешеходци. Не видим въобще дали ще мога да направим нещо. Дали ще мога да минем. Тук вече почва снимането. Снимането и бутането започвахме. Тия хора при малко си човека подочух ги. Викаха си това, моли да го карат тук. Няма някой, ако ни направи забележка, се връщам. Тя тук не искам да ги чупим. Да си бутаме. Мале, като го гледам какво е, надали ще мога машина. Тук ме ще си бутам. Леле, трябваше да се екипирам. Тук трябваше да си се екипирам. Дано да се поправи малко пътно. Май ще правим тренировка.
тук трябва си бутанка за световно. Тук нема шанс. Майко! Бой. Поне малко нека, има и някакъв път, бе. Па тяга е толкова зле. Кому скачем за двоих. Без камера ще го мине без проблема, държим камерата ни. Баш се. Тук ще покараме малко. Здравейте!
камера ще го мине, ама страх ме да не стане нещо. О, тук малко ще изключим камерата, че пазим малко батерията. Кратко включване. Видяхме светлината в тунела. Долу видяхме. Е много яко. Обаче малко 50 на 50 бутането. Даже малко повече бутен, отколко кара. Ма нищо. Няма да се предавам. Красота да си имаш, батко. Okay. Ей горе. Неква кула. Ще трябва да съм много луд да не го снимам това тук. Твърде красиво е. Верно има гадни камъни между храстите и някой път му паднем, ама бавно ще кара. Какво става от камъни? О, тия са окей. Ай, тук може и да покараме малко. О, горе има някакви много яки камъни. Ай, тук е било много яко. Епа, това е конярника. Добре. А сега, накъде сме за Черни връх? Ма Черни връх е на 200 км от тук. Колко е красиво. Добре. Колко процента батерия? 64%. О, бавно, бавно. И до където стигнем. Красота да имаш ти. Какъв е топ път, бе? Тъмън такъв, викам. Най-накрая, брато. Там има някакъв друг път. Дали няма се прецакаме, а? Прави бутанги. Тук взиме. Изглежда сега малко добре.
О! Първото падане изчупихме майка му дева. Малко ни стана крик в стика, ама сега се развъртили. Малко го поизправих, ама трябваше да си вземем другата каска, ама пакетка да си имаш. Едно важно нещо, добре, че поне това взимах. Точно ударих на коленото. Майко мил! Това как ти скриви? И че държи ли? Я се прибере. Прибира се. Бат! Първо падаме. Квик, батко! Тука има много. От това тук се ударихме, бе. Да му се не найде, бе. Но ме яд за този стик. Добре! Never surrender! Motherfuckers! Сега обаче ще прибереме стикчето и горе ще го пуснем, че много тегаво да го държим и да караме. Не мога да опишем какво изкачвах до сега. Щом има лифт, мога да си представиш. Имам душа вече. Супер странно и супер дълго е. Беше от сорта на 80% бутане и 75% бутане и 25% каране. От тия 25 две пребивания, само едното го заснемах, къде изкривих малко. Кажи бе. Не мога да говорим даже. Па избрах перфектния лейн. Но да. Тук сега е много бавно натам. Може да се кара за момента. Пати гадорията. Камък до камък. Дано тук да е така, поне да може да се кара малко. Ще се много умори да бутам вече. Има хора даже отпред. I'm not alone! Трябва да спра пия вода с никъде. Мале, как се спотих. Аз мислех, че повече ще карам. Аз се спотих като го видя.
Виждам такова чудо. Не го карам само и бутам доста. Ако си мислите то как стигна до тук, буташе доста. Цял ден. Ако е така, ще е супер! Опа! Как лъжи това? Ви кажа, че трябва да го изкачвам това, бе, брадър! Аре, аз тъмно си мислех, че вече съм на върха на върховете, не батко. Викам, преди да тръгнем, пиеме малко вода. Ох, малко паза. 41 км от тук. Не, това грасите. Че? Колко километра ще минава? 30 км. Един път да му използваме тази стойка, преди да съм я дочупил с някое друго падане. О, сега това е криво. Ето бе, пана малко. Леле, вир вода съм. Нямам друга дреха. О, водичка. Гледка да си имаш, батко. Иваче, взимаш и Electric Unicycle бата и идваш на такива места с мен. Аху! Горе има някакво къще, бе. Малко красанче и я тръгвам. Това заредим енергия. И от това бутане не се застояваме, че сме потни. Там има някакво внимание, пише. Един човек идва отгоре. Здрасти, батко. Дано да мога да го изкачим това там. Да не се заставаме много. Застояваме много. Че сме потни. Леле, пир вода е, матка. Хайде нагоре! Дано да може да караме. Опа, извинявам се. Аре, стига му, най-тъпото нещо ще се пребием, бе. О!
Тук почвата е някаква много странна. Моля. Ой. Тато, тази почва бои че гумата съм спукал, тук не мога да върта въобще. Гледка да си имаш ти, гледка да си имаш ти. Ай, колко сме далече от Черни връх, бе. Мале, това е много далече. Аз не съм и на половината път. Ако караме, може някога да стигне. Камъни, батко! Не, бе, бате! Йой, че се смажем с тази камера, като държим. За момент си повервах, че е добре горе-долу. Да, добре. Не ме яо, бе, батко. Нема ядове. Аре, батко. Пътят не е хубав. Черни връх. Насам. Малко почивка с снимането. Така. Много е красиво. Тук пише 75. Май трябва да стигнем до 0, за да стигнем до Черни връх. Някаква балканска дива коза. Найс!
What the heck? Тука. Виж какво има тук. Някой зимата нещо, ако закъса. Има нещо като аптечка даже. Хората си. Има някакви хапчета. Яко. Before after. True story. Сега въпросът е да продължаваме ли или да се връщаме, че пътя е много дълъг. В момента сме ето къде сме. Самара. От Самара трябва надолу. А, не бе. Не бе, ето къде сме ние. Колко е близо, гледай. Не е много близо, ама. Я ми е жената. Да, пустиме малко. Той е до там, че караме и пак става. Разбира се, че най-големият камък на пътя ще е... Здравейте! Здравейте! А тя каква е? Тази, която не отговаря. Реших да го доизкачвам. Мале. Я тук може би има някакъв път. Духа. Бутаме! Видяло се! Тук вече Даври да караш, брат.
Evo gore Черни брег. Evo gore. Майко! А там е бая изкачване, бе, брадър. Чува откарано. Тя крafти тука, Айде! Искам да покарам малко. Ако може и много да покарам, няма да се оплача. Тук ако нямаше камъни, сега съм го изкачил 3 пъти. И да съм се върнал. Какво ме чака, батко? Така да беше и такова. Гай камък. Мъща какво яко. Гледай така, ако беше нагоре, като виждам колко камък има. Финалът! Леле, догоре какво ме чака! Тангис!
много хубаво бутаме, ама поне да нямаше камън. Ще се възползвам от моментите, където мога да караме малко. Макар че да са малко. Това горе е края, маткова. Видите, ама е много нависоко. Добре, ако може по-малко да подкарваш и така. Тък. Да не е па само бутан. И две. Ама става все по-стръмно и по-лошо. Нищо, поне после ще слизаме сам. Гледай са. Кончето бе. Си излезе от то. Never surrender. Never give up. Never surrender.
мога да върнем това надолу. Ти се баш. Бати, сега го закъсахме вече. Имаше как да не го заснимам. Почти го изкачихме. We are almost there. Там пише 6. Падна бая бутане. Падна бая бутане. Но се справям. Още малко. Още малко. Хайде да го издокументираме. Батко, дали не се качихме, а? Малко сме потни, ама. Леле, красота, батко. Много е яко. О, надолу има още. Леле, я гледай. Той кулата. I can't believe it, че го изкачихме това. Веро беше около 65% бутане и 35 каране, ама дори го най-за нагорното карахме. Мале. Кой кара на черни връх с електрик ми сакава? После как се прибирам, нямам идея, ама поне се нарадвам на гледките. Я гледай. Ева ти яката. Това продължава даже. Надолу има пътеки. Обаче това ще е за днеска. От мен. Поснимам още малко тука. Пиеме вода, хапваме. И се прибираме. Няма как да не разгледам от всички страни какво има. Леле. Мале колко е яко тук, красота. Трябва някой път пеша го изкачаме това. Стегай се. Мале. Тук има пътеки, на 100 места ходиш. Обаче трябва да пестиме батерия, че сме на под 50% вече. Трябва да се прибереме някакси. Се надяваме надолу да не ни вземе много. Как тук вятър, лили. Хахахи. Бати якото. Заслужаваше си. Такива гледки никога не съм виждал. Много е красиво. Как ми се смеят хората тук. Си е за смех. Луда работа. Не падай, кума. Ето така, лихта. 2, 1. Тарарарам. Черни връх.
Много е красиво. Но почна да духа, става хладно, ние сме потни. Да се прибираме. Хапваме малко красанче, пиме водичка и дома. Толкова за днеска. Ако има клипче, значи сме се прибрали. Ако няма клипче, значи не сме се прибрали.